На път за насам видяхме, че познаете коя фирма е тук, Громахолд, която е известна на Бойко Борисов, че това е асфалтовата фирма на Бойко Борисов. Път, който е абсолютно действащ, трябва да се преасфалтира по думи на хората, които го осъществяват, това включително и в социалните мрежи. Но странното, което е, че здравейте, намираме се в община Родопи, пътя посока село Брестник. Това е в област Пловдив. Днес излезе статия в Пловдив 24 за това, че хората недоумяват защо се ремонтира пътя, който всъщност е бил в добро състояние и сега използват нова технология, наречена студено рециклиране. По сигнал на хора, които живеят в Брестник и пътуват за да отидат на работа в Пловдив, дойдохме да видим всъщност какво полагат тук и какво всъщност се случва. Фрезова се сега в момента целият този път чак горе до Брестник с идеята да се асфалтира до Куклен, включително и улиците вътре в Брестник. Ето, гледайте за каква мизерия стана на въпрос. Изпълнението на Громахолд и европейски пътища. Огромни машини, никакво обезопасяване, вижте ги. И цимент са изсипали отдолу, вижте ги, цимент. И ето тук в движение мелят и правят цялото нещо. Ей, Громахолд, виждате, ей на Бойко фирмата. На път за насам видяхме, че познаете коя фирма е тук, Громахолд, която е известна на Бойко Борисов, че това е асфалтовата фирма на Бойко Борисов. Громахолд, по-точно Бойко Борисов, разрушава коритото на река Струма. Те са решили от тук да асфалтират всичко или път, който е абсолютно действащ, трябва да се преасфалтира по думи на хората, които го осъществяват, това включително и в социалните мрежи. Но странното, което е, че това студено пресоване, за което те говорят, би трябвало да включва стария асфалт, както и нова фракция, която да се положи, но това, което тук пипаме е и глина. По-нагоре, ще видите и в кадрите от дрона, се изрязва пътя отстрани за допълнителен банкет, което вероятно предвещава да се слагат и мантинели. Не сме сигурни, но може и това да се случи. Защо хората, които са в района, не са знаели за това, че се случва и в социалните мрежи излизат клипове с очудване защо нормален работещ път е трябвало да бъде иззоран и наново да се прави. Те не са уведомявани от местната управа за подобен тип неща. Другото, което е, може да видите колко кал се събира по колите. Вижте как му дига на човека пушек в това. Какво нещо, виждали ли сте някъде? Ето Громахолд. Виждаш какво правят. Няма обезопасяване, има един човек, който е като регулировчик горе. Прах се дига навсякъде в домовете на хората, тук в бизнесите, които са в района. Или говорим за абсолютен непрофесионализъм в изпълнението на подобен тип дейност. Хора, които са експерти и се занимават с строителство, включително и пътно строителство, казват, че цялото това нещо е повече от абсурдно и даже клоникам ненужно да се асфалтира целият този път, който от тук чак до Брестник си е бил напълно нормален и изряден. Въпросът е сега, по какъв начин и с какви средства ще се преасфалтира целият този път и защо се прави. Няма да е далеч от истината, че тази фирма, която е Громахолд, включително и другите фирми, които са упоменати в статията, са известни с това, че се занимават с такъв тип пътни ремонти, но хората имат притеснения и опасения дали качеството на този път ще бъде достатъчно високо, считайки, че това студено пресоване, което ще събере стария асфалт, ще се смели, след това ще се положи отново с нов асфалт, отгоре заедно с старата фракция, дали ще бъде достатъчно устойчиво и смислено и дали въобще е имало нужда от това да се прави. Ще се вземат ли средства покрай този ненужен ремонт и кой точно ще ги вземе тези средства и каква е договорката? Тези от вас, които разследват и се интересуват, могат сами да дадат предположения. Ние няма да влизаме в констатации. Нашата работа е да изсветлим и да зададем правилните въпроси. Така че следете, ние сме на терен да показваме по какъв начин се изпълняват тези поръчки от Брестник до Пловдив. Благодарим ви!